Започваме с gdrop.com. Код влезете в сайта. Естествено, влизате в gdrop.com, като квадрант добавяте средства и пишете SAT CS Apply. Бум! 11% отстъпка. Нов ден, нов късмет, нови кутийки, много предизвикателство. А ние пък започваме с интересни кутийки. Днес ще въртя ето тази. Case of Gifts. Тъп, започваме. Let's go! Да видим днеска дали ще имаме късмет. Как съм? Благодаря, добре. Ти? Another day, another shit. 15 еврека. Много добре. Допреди малко бях на лекар. Надявам се всичко те е окей, бате. Аук. Dead by Poopy. Заради крака, да, ти каза волейбола там. И все пак се надявам да ти е окей вече всичко. UMP. Let's go! Шиноби, гулкче. Ще видим. Търсена снимка. Долу всичко ти е окей, бата. Какво ти кажа? Стискаме палци. Освен това, друго нямам какво да направя. Надявам се, което ми е нормално. Абе, не е приятно с рязането. Гледаме боли човек е, да ти кажа, като чуя крайници, настръхвам малко, но това са други теми на разговор. Case of Gifts. Днеска отваряме. Да видим дали ще имаме късмет като вчера. Вчера беше, бих казал, доста позитивен и ползотворен ден в ми. P2000. Интересно. Шиноби ли ще ме даде пак, да. Глуха между другото много добър. Шинобито. 16 брака. Майка. Браво, бе. Зелще. Wicked. 5 да завъртим, ба. 5 за 50 евро. 46 и 45. Let's go! UMP. Добре, тази кутийка видяхме. You were there. Въркаме. 14 евро. Не знам, може да падне нещо хубаво, знам ли. Дуал Барет. Ще пробваме тази кутийка. Айде, батко Янчо, има 60 човека в сървъро. Знам, че има да... M4. Много добра. Задара. Роза Петрова, как си? Ботът ти съобщението, но аз го чета. Как си, мадам? Аз едновременно влизам и в това. В сървър, да не си помислиш, че не влизам. Са, че са добре. Ти преди малко ще свърших работите и да... Мартине. Добър ден на теб. Нов ден, нови кутийки и после влияме в ролплей. 5 кутии ще завъртая един път. Не знам, така пром. 72 евро. Къде не сме ги дали? Дай тук да видим какво ще се падне.
Засичала се метва в ропле. А вчера що не идвате на сигнали за стрелба 4 дебита? Защото имаме много работа, брат. Ти нали си ми гледал стрима и го гледаш и че сигналите ни буквално валят, човек. Като ти кажа валят и направо е някакъв цирк. От този калашник го има между другото, статак. Много е добър. И буквално не мога да смогнем от сигналя. Някой нож няма ли да ударим? По принцип влезна ли да цикам, не гледам само като съм АФК, гледам. Прекалено много сигнали имаме, човек, и не мога да греем навсекъде. Буквално наистина се пукаме по шеловете. Нали са до рестарта е окей, след рестарта уху. 29 е врака емката. Браво, бе. След рестарта е цирк балкански. Айде, още 29 е врака. 12-ката. What? Вчера беше готинко иначе. И няма толкова полицаи да смогат Мартине в серия от 3 поредни. Помпа. Въртя 5 кутии наведнъж. Let's go! Добре. Има нови, между другото, кутийки. И искам да отварям нови кутийки. Понеже съм пич 43 еврака. Ти влезна вече. Той аз и сега ще влея. АВП Hyper Beast. Много добре. Бум. Оп. Калашников. 70 еврака. Ски патрол. Няма ли да има нови? Той има новите. Това са новите, които ги отварям в момента кутийки. Добре, тази кутийка видяхме. Тук какво има? Код. Това са новите серии калашници това. Явим. Поне дава да избиваш нещо. Да, със сигурност. Полицай има предвид. Нямам идея за полицайите колко сме. Отворим още една. Няма ли да има нови полицай? Не знам. Трябва да има. Уж, ама кога, дали, защо? Не знам. Мисля, отворя някой по-голяма кутия. Като например е тази. Какво мислите? Една кутия мога да отворя така. All-in. Много ми се иска да отворя такава кутия. Ако думна нещо голямо, ще е лудница. Искате да спробваме късмета. Един път съживеем мамка му. Let's go! Що не станеш лайта да смен, че не да чакате, като също с сървъра. Айде! 230 еврека съм. Сега, тука. Бум! Минуси. Важното е, че се паднаха ръкавици, брат. Но ръкавелките на батко. Бум! Колко инта са това? Това са ти буквално евро, бе. Masterpiece. Едно евро си 1 евро. Какво значи даде? Давам постоянно. Ти сега ли разбра, че съм мутиле? Masterpiece е добра кутия, да. Много съм изкарал, много съм вкарал, бате. В смисъл, то не може само да вадиш. Виждаш, че яко газ на кутиите. Какво такова? Вчера изкарах 400 евро, днеска ще вкарам 100 примерно. Ще набутам и така. Опа! Я виж какво имаме тук. Добре, да. Так. Враки, цак.
Много ми се иска ми са паднат тези безплатните вратки. Да, Асимовка. Та кутийка е много добра, между другото. Имералд. 232 бимбирика. Къде? 390. И сега като си отворя безплатните кутийки, започваме с елитната. Ето. Това са безплатните, които буквално са ви без пари, бонус и като не ползвате промокода и още. А пак хайпербиста би трябвало да е скъпичко. 50 еврака фри. Буквално не даваш нищо и 50 еврака. Лаптоп. Без напрежение. Тук 50, от тук 18 станаха 65 ги слагам, защото ни беше 48, 65 са до тук фри. От самия сайт ми ги е дал. Тук беше паднал Dragon War. Ще да изпотроша компа. X-Ray няма, ще ми даде Mac. Оп. Троп. Нека е 467. Тук съм почти 100 евро отгоре. Само от безплатните връзки, които след като съм въртял, ми ги е дал и съм си върнал парите. Уникална работа, кога ти кажа. Газ, майко. И сега ще върта някой сериозна кутия, защото наистина ми се отваря сериозна кутия. Искам, ако ще вземам нещо да вземам. Ако няма вземам, да съм вътре. Ето там. Или. Няма слабо. Така или иначе трябва да влям вече в ТДЦ. Оп. И 470 еврака станах. Сега им някаква кутия, мали, мощна така. Мощна кутия, мазна кутия, батко. 470 еврака. С промощни път късмета. Мечка страх, мен не страх, егаре. Let's go. Това, че дава по-добре от казно. Аз ти казвам, бе, брат. Тук съм на заре, ама какво такова? И сега се отварям пак тази. Оп. Какво става, мен? То дигал. Не е дигал. Тук сме на заре. Има кутийка за 115. Бум. Първен стрим игра. Нищо режим, че ми е рано и за ръпа. Dark Water. Let's go! И така.